Първо, корупцията няма работен ден. Според мен, за да имаме правилна борба с корупцията, трябва да направим работен ден за борба с корупцията. Работният ден да почне примерно от 10 часа до 2 да се борим с корупцията, за да може от 2 до 7-8 да не се борим с корупцията, да й дадем шанс да си почине корупцията. Аз не те разбирам. Не ме ли разбираш? Не. Еми, аз ще говорим. Сигурно е, разбираш, сигурно е нещо. Как ще мога да пребориш корупцията? Как? С пари. Единственият начин да пребориш корупцията е с пари. Какви наследени от родителите си правила по отношение на здравето следваш? Ставаш рано, къпиш се със студена вода, псуваш по-малко, ядеш ябълки. Аз вече не псувам да ти кажа или да ви кажа както решиме. От родителите се научих на... Това да ставам рано беше отвратително. Както и в казармата и на училище да ставаш много рано, според мен зависи какво си правил вечерта. Но, както и да е, от тях научих хигиена, да си мия ръцете, да си мия краката, да си мия други органи на тялото и тялото като цяло да се мие не само в неделя, а и във всеки един хубав ден. От тях също научих, че храната е много важна, макар че бях много злоят като малък. В смисъл, не исках да ям нищо. Какво друго научих от тях? Да, хигиената предимно. Да си миеш зъбите сутрин, вечер, очите. Въобще е свързано с тия. Иначе като здравословност не мога да кажа кое от тях съм научил. Може би по-скоро човек разбира, че здравословно трябва да се живее в момента, в който започват неговите проблеми. Здравословно. Което е малко грешка и малко късно. Тоест не са настъпили ковидните времена, за да се научиш да си миеш ръцете. Не. Мия ги един месец преди това се научих да ги мия. Просто усетих на къде отиват нещата. Това е политик с чувство за време. Да, така е. Благодаря. Твърдим, че здравето е най-голямата ни ценност. Как ти опазваш тази ценност? Здравето... Как ти опазвате както искаш? Както ние опазваме. Ами ние опазваме ценността много конкретно. На тези години вече знам, че съм научил, че да се пазиш е по-важно, отколкото когато имаш проблеми. Отколкото да се лекуваш. Отколкото да се лекуваш. Превенцията е по-важна от лечението. Нали така казват докторите. Първото нещо, което правя, е да пия вода, която е с хубава вода, качествена, която е с близко pH до стомаха. Гледам, сега няма да правя реклами на водите, които са българските води, но пия една конкретна марка вода, която считам, че на мен ми понася. Също пия газирана вода, която е минерална. Уж минерална, сега не знам. Не пия въобще коли, такива сладки сокове. Mm-hmm. Нищо друго, освен вода. И сода. Другото, което е... Спортуваш светлина? Спортувам, да, но според мен много по-важно е, хранителните навици са много по-важни. Тъй като да се тъпчеме с бокуци, това е приоритет на смисъл, наложено от медиите вече. Като почнем Макдоналдси, всеки такива хрус-мрус, сникърс и гадости. Тоест ти си против снаксовете? Естествено съм против. Това е абсолютно шикня. Траш храна, абсолютно. По-скоро, това е... Водата всъщност е по-важна от храната, защото както знаем, без вода не може да изкараме и две седмици, докато без храна може да изкараме по-дълго време. Даже с вода и по-малко от седмица може да изкараме. Спиш достатъчно, защото съня е по-важен дори от водата. Не смятам, че съня е по-важен. Според водата... учените само. Добре, те са по-учени, те ще кажат, но според мен съня, това, което казват, нали, че 6 до 8 часа, гледам да го спазвам. Даже тази сутрин така се наспах. Хубаво, че дори се успах. Благодаря. Все пак дойде. Около 7-8 часа е задължително да се съвземеш да си читав. Ти заговори за храненето. Това означава ли, че ти ядеш храна, която е домашно приготвена от специални продукти или просто се опитваш да не ядеш нищо пакетирано?
домашни продукти е много трудно да намериме в момента и да са истински. Това, което ти пише био, нищо не означава. Да ядеш крава, която познаваш, в смисъл да в полето горе или някъде отгледане, едно прасенце, така нататък, това са домашни неща, домашни домати, домашни зеленчуци. Много трудно в момента може да ги намерим, тъй като знаем, че семената са 99%, вече над 99% ГМО. Така че, каквото и да си мислим, ГМО-то е дълбоко застъпано в нашето хранене. Наистина гледам да и се храня предимно с домашна храна. Спазвам режима да се храня сутрин много малко, предимно с чай, с първо чай започвам прочистване на организма, след което започвам кисело мляко с такива... Това ме изненадва, защото обикновено сутрин казват, че закуската трябва да е по-плътна. Ами не, по-плътна закуска ме прави ленив през целия ден. Добре. Лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарен, и за какво? Освен този, който е асистирал при твоето раждане, разбира се. Ами не го познавам, както и... И нямаш спомен, Ярък. Нямам спомен от него. Имам спомен от един друг лекар, спаси ме на живота ми. Кожно-венерическия лекаря, спаси ме от обрив. Ужас! Това беше толкова опасно, той така каза, или за теб беше край на света? Абе, не беше край на света, наистина бях си заминал, за 24 часа щях да замина. Сериозно? Просто имаше късмет, да. Имаше в момента антибиотик, който успя, четвърто поколение, който успя да унищожи... Бактериите, полазилите. То не е бактерии, то е по-скоро инфекцията. Причинено от бактерии, сигурно. Аз така реагирах несериозно, но явно, че не е било не, забавно. Няма етап. Няма етап наистина. И това, което ви казах, бях много немърлив към себе си и към се отнасях с много леко, смисъл болестите, не им обръщах въобще внимание. Но има моменти, в които трябва толкова бързо се развият нещата, че човек се изненадва. И след като мине вече, ако оцелее, си дава сметка, че нещата наистина трябва да се вземат адекватно и на време, за да нямаш проблеми.